Купил си кола нов внос и искаш да я регистрираш? Какви документи ви трябват? Договор за покупко-продажба. Свидетелство за регистрация от чужбина. Митническа декларация за внос, ако автомобила е внесено от държава извън Европейския съюз. Застраховка. Гражданска отговорност. Ако упълномощавате друго лице да извърши регистрацията, трябва да представи нотариално заверено пълномощно. Паркирате автомобила на паркинг на КАТ Варна и се отправяте към Пост 1. Попълване на заявления за регистрационни услуги. Преглеждат ви документите и ви дават попълнено заявление. Отправяте се с колата към каналите на КАТ. Автомобила преминава към първоначалния преглед. След като колата е на канала, идва служител на КАТ, който преглежда автомобила, а вие подавате документи на пост 2. След като преминете прегледа и замерването на изгорелите газове, паркирате автомобила си и отивате да платите екотаксата. След това се отправяте към залата за документи и чакате да ви дойде реда. При нужда от регистрация или друга услуга, за вашия автомобил може да потърсите Суперхелп.